За първа група домакините село Виноградец, чудесно представяне, нека да ги изпратим с аплодисменти. Да дойде ръководителя да си получи наградата и грамота за чудесното участие. Това беше представяне на всички групи за Кукерския фестивал 2017 село Виноградец. Благодарим на всички участници, благодарим на нашите гости, трите гостуващи групи. Благодарим на всички вас, скъпи гости и жители на село Виноградец, които бяхте днес тук при нас на гости, да се насладим на този хубав кукерски празник. Сега каним гостуващите групи и домакините всички заедно на едно хубаво българско кръстно право хоро. Каним всички вас, скъпи гости, каним и гостуващите групи.